Бъдете готови и вие да гледате една още по-добра нова през 2018 година. Темата за децата като жертва в конфликта на родителите си при развод и битката за родителските права се повдига многократно в медийното пространство и тази година. Тя беше широко застъпена и в предаването ни по различни поводи. Днес при нас е председателя на Държавната агенция за закрила на детето Офелия Кънева, за да поговорим за това какви права имат непълнолетните в тези случаи, как могат да бъдат защитени и как самите деца могат да участват в взимането на решение. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря ви. Но аз благодаря за сътрудничеството, което имаме с вас. Наистина има доста наболели теми, много проблеми, за които ще поговорим, но предлагам да започнем с една хубава новина. Хайде! Наистина е хубава и идва от вас, а вече има, как да кажем, тя не е само българска новина, защото има международно признание, можем да я наречем международна. Коя новина? Примерът, който идва от вас всъщност за това децата да участват в взимането на решение, което е неписано правило в много други държави, но и се спазва, за съжаление, повече от разпоредбите, които имаме ние, но все пак е пример, който и други държави искат да повторят. България се справя най-добре от всички държави в световен план. Тук наистина сме първенци. Много благодаря за това силно и позитивно начало. Българските деца заслужават да се подчертая, че те са по-добрите, в по-добре поставена ситуация от всички останали. Наистина, процедурата при взимането на решения, които касаят деца, не бива да изключва децата. Процесът на взимане на решения за деца трябва да включва и децата в тях. За децата, разбира се, не е толкова трудно. За нас е по-трудно да го направим, защото не винаги детското мнение ни е удобно. Дайте да си говорим честно. Така. Но когато говорим за права на децата, трябва да бъдем стриктни. Дори да не ни харесва детското мнение, трябва да бъде ясно, че не е честно някой да взима решения за съдбата на някой друг, без да предвиди неговото отношение към това решение. Та ние в момента планираме за 20 години напред бъдещето на света. Всички ние участваме, активните държави, които участват в планирането на процесите. По отношение на правата на децата, България е активна държава в световните процеси. Ние планираме да не успеем, защото след 20 години именно сегашните деца ще изпълняват тези планове. Ако те не са информирани за тях, ако никой не се допита до тяхното мнение, ние гарантираме неуспех на нашите планове. Тогава как се грижим за бъдещето ни? Да дадем примери за това обаче, как наистина реално децата вече влияят в определени политики, в взимането на решение. Това, което мене най-много ме жегна и безспорно беше един много голям урок за мен в началото на председателстването на Държавната агенция, беше, че трябваше да върнем, да свалим от дневния ред на Министерски съвет наредбата за стимулиране на талантливи деца. И като аз имам специален пресантиман, вярвам, че сме длъжници на децата таланти в България и трябва по-активно да работим в тази сфера и много така се ангажирах. Тогава министър на културата беше Вежди Рашидов, ваш гост днес. И заедно обединихме усилия, успяхме да осигурим много сериозна финансова подкрепа на тази наредба. 37% повече пари успяхме да защитим и трябваше да дадем нов текст. И в един момент всички министри ни подкрепиха, всеки вярва в таланта на българските деца. Влезе за съгласуване на наредбата в съвет на децата и децата казаха: извинявайте, но как оценявате възрастта на талант? Как таланта няма възраст? Наредбата е 14, нали тега? И в наредбата пише, трябва да си на 14 години. Аз си дах сметка, че Моцарт не може да вземе пари от българската държава при такава наредба. Ако беше тук дете, да. С целият му талант. Ето, и това... детската намеса. Да? Сега ние трябва всички да си свършим много добре работата, така че наистина да можем да подкрепим децата таланти, а не само да казваме, че намираме пари. Парите трябва да стигат до децата. По същия начин няма да говорим за това, защото много е говорено, но все пак, независимо, че биете камбаната от дълго време за тежките раници, едно дете написа писмо и изведнъж всички се размърдаха и се заговори много повече. Това е много важно, за това. Да защитаваме пространството на децата в взимането на решения, които пряко ги касаят. Не бива да взимаме решения за децата, в които децата да не участват. Добре, сега обаче да минем и малко към проблеми. Един сериозен проблем, свързан с разводите, конфликтите, когато децата, за съжаление, много често са жертви и той стои дълго време на дневен ред. Какво се случва там? А какви решения проведохме, за да бъде това дълго време скъсено? И кой всъщност забелязва децата в междуродителските конфликти? Ами те, родителите не ги забелязват, забравят децата си в тези конфликти, така че... Разбира се, че моят дом е моята крепост. И когато говорим за междуродителски конфликти, именно домашната крепост е най-трудна за пробиване. Най-трудно се влиза да се помага в домашна обстановка. Особено когато помощта не е потърсена. Особено когато ситуацията е стигнала вече, че и да се помогне, напрежението е ескалирано, тогава действително е безкрайно трудно. Затова е много важно да говорим за тази тема и затова аз благодаря, че мога да се възползвам от аудиторията и на кафе, за да сензитираме малко, да изтвим
действително обществените нагласи. Разводите са много често срещани в нашето ежедневие. Не знам за добро или за лошо, но ние живеем динамично и статистиката е показателна, че най-често хората, започвайки живота си заедно, не го завършват заедно. Не бива да анатемосваме такива ситуации. В никакъв случай, но те са много чести, за съжаление, обаче пък много рядко се случва да са елегантни, да са пощадени всичките страни. Дори когато ние искаме елегантно да се разделим, и сме се разбрали, че вие си поемате с новия ви партньор, аз си поема с новия ни партньор. Това е много трудно. Много интереси са засегнати, включително и стопански интереси са засегнати при един развод. И често ние забравяме, твърде често, съжаление, че децата не бива да бъдат забравени. Затова добре е да разработим по-активно форми за консултиране на родители, които са решили да се разведат. Те трябва да знаят какво им предстои. Значи хора, които за първи път се развеждат, не знаят какво ще срещнат. Някой трябва да им каже, това са възможностите, това са рисковете. За щастие в така едно добро сътрудничество с неправителствения сектор, вече през от края на 2016-та, през 2017-та година, виждам, че много доставчици на социални услуги в страната предлагат такъв тип консултация, дори и такъв тип групови обучения, групи за самопомощ и подкрепа на развеждащи са двойки, което е прекрасно. Не бива да си затваряме очите и да вярваме, че проблема на самия давеш се, нали, си остава негов. Аз предлагам да сме конкретни. Избрали сме три случая, така, които сега ще припомним, да коментираме всеки от тях какъв е проблема там, как би могъл да се реши, какво като се подход, прави. Като стилния подход. Точно така. Затова първия е с една жена, която ни написа писмо, търсеше помощ от нас. Съвсем скоро беше Мария. Тя твърдеше пред нас, че е жертва на физическо и психическо насилие от страна на бившия съпруг вече. След раздялото обаче започва турмоз върху децата и заради това, че тя се опитва да ограничи тези срещи с децата заради турмоза, от който те се оплакват непрекъснато, съда решава да присъди децата на родителските права на бащата. Децата, никой не взима под внимание, обявена е за отчуждаващ родител, никой не взима под внимание обаче желанието на децата, едното дете е вече достатъчно голямо, да живее при нея и потвърждението на децата, че те са жертва на турмоз. Нека да припомним случай, всъщност след това ще си говорим. Това е домашно насилие, накратко. Насилие е психическо, физическо и сексуално, на което децата са ставали свидетели, били са и обект на такова насилие. И това няма как с магическа пръчка да им изтрие от главите. След което, както я казах, аз в един момент, в който решавам, че е безопасно, се съгласявам с развод по взаимно съгласие, само и само да се спася себе си и децата си. Тъй като той заплашваше, че ако някой узнае какво се случва в нашето семейство, ще убие децата, ще убие мен, ще убие и роднините ми. Съда обаче взима решение да присъди родителските права на бащата с мотива, че Мария е отчуждаващ родител. Все още се цитира едно постановление на Върховния съд, постановление номер 1 от 1974 година, в което се казва, че отчуждаващия родител, родителя, който настрадава децата срещу другия съпруг, той е много виновен и че той няма право да отглежда децата, няма право да упражнява родителските права, което е едно много погрешно тълкуване. Много пъти сме канили бащата като родител с психолозите за обратна връзка, за да му дадем информация какво се случва с децата, как се развиват емоционално и как им се отразява терапията. Въпросът е, че обратната връзка не стигаше до него, тъй като той търсеше информация по-скоро за съпругата си, а не за чувствата и преживяванията на децата. Основният проблем по принцип в случаите, когато имало история на домашно насилие, но семейство се разделило и след това трябва да се възстановят връзките на бащата с децата. Разбира се, че един баща трябва да си вижда децата, трябва да живее с бащата. Но в такава една ситуация той също трябва да се възползва от психологическа и терапевтична помощ и да ползва услуга. Според мен той не може да преодоле раздялата. И като родител, ами факт е, но той все още не може да я преодоле и ползва децата като инструмент
Той си го изкарва върху тях. Мога да кажа само, че на една от срещите се коментираше това, че е пагубно за децата да бъдат извеждани от дома на майката. Интересното е, че вещите лица, които изготвиха експертизата, игнорираха всички протоколи от мултидисциплинарни срещи, всички становища на асоциация Анимус по случаите на децата, всички становища на психолозите, на други психолози, с които майката е работила. Защо? Игнорира се. Много интересно е, че от една страна отделите закрила на детето изпращат и майката, и децата с направление като жертва на домашно насилие, а от друга страна в социалните доклади никъде не се говори за домашно насилие. И най-интересното е, че обикновено съда гледа на домашното насилие само като на физическо насилие. Кое? Би трябвало становищата на психолозите да са доказателство и така е по закона за закрила от домашното насилие. А те са отхвърлени. По-интересното е обаче, че в българската съдебна практика изслушването на децата, първо, не е задължително, това е окей, но второто е, че становището на децата не се взима предвид задължително. Тоест, то не е задължително за съда. Което вече е едно противоречие, много сериозно противоречие с практиката на Европейския съд по правата на човека и изобщо с универсалните права на детето, така както са защитени от Конвенцията за правата на детето. Ето, след всичко, което говорихме, да се хванем тук на финала за думите на адвокатката. Становището на децата, мнението на децата, думите на децата нямат никакво значение. Да, всички трябва да защитим децата и при живи родители децата остават сиротни. В същото време за децата въобще никой не мисли във всички тези процеси. Направих си труда да изчисля колко деца всъщност са поставени в риск заради въвлеченост в родителски конфликти. Няма такава официална статистика, няма такъв систематичен подход, точно защото няма такава официална статистика. По първите начини, които сега в 2017 година с колегите се опитахме да генерираме тия данни. До тук преброихме 16 800 деца за 2016 година и правя бележката, че ние все още не сме коректни в цифрите си. Чакайте, това не може да са по-малко, ще са повече цифрите. Толкова деца за една година, какво се жертва? В рамките на 2016 година ние успяхме да обхванем с специализирано проучване 16 800 случая на деца в риск заради въвлеченост в конфликт между родителите. За сведения, случаите на деца жертва на насилие за същия период са по-малко от 1500. Много е важно тази тема да спираме, да я покриваме вече и да говорим за нея. Благодаря още веднъж за това. Наистина е необходимо да видим децата в конфликта. Необходимо е да видим страните в конфликта. Необходимо е да признаем, че страните в конфликта не са само две. Не са само майката и не са само таткото. Децата също са страна. Разширения родителски кръг също е страна. Той влияе много сериозно в родителските конфликти. И казах, има и стопански интереси. Адвокатите са страна. Също са страна. Защото ако ние искаме да се разберем спокойно и да се разделим, това пречи често на адвокатската практика. И трябва да призная, че бях го подценила това като момент, че влияе на процедурите, но пак децата от съвета на децата ми подсказаха за това. И се радвам, че те наистина инициираха прецедент в нашата практика, защото в момента съвета на децата има действащо споразумение с Висшия адвокатски съвет, по силата на който деца могат директно да подават сигнали към Висшия адвокатски съвет и адвокатурата, членовете на адвокатурата в България всъщност про боно поемат тези сигнали и работят. Това поне е една възможност действително. Случвало ли се такова нещо? Трябва да започне да се случва от тази година. Добре, как? Едно малко защото дете, е ново което да, то може да е трета страна в делото на родителите, така ли? Защита в всички случаи то ще има възможност да бъде консултирано коректно и в дълбоките води на адвокатските спорове, защото това са и такива спорове. До този момент детето се ползваше само от закрила, от протекция по социална линия, най-вече по линия на своите права. Разбира се, че ние контролираме всичко това, но си дадохме сметка, че не е достатъчно. Значи, когато един родител е заплашен да бъде оставен в бедност, защото другия наистина ще му вземе всичко, а той иска да продължи да бъде родител, разбира се, че става звяр. Значи, всеки защитаваш детето си, става звяр. И вие ставате звяр, аз ставам звяр. Скачам
Със сигурност. Скачам не веднага. Искам да изпадам в такава ситуация. Точно да, така. Трябва да се грижим да не изпадаме в такава ситуация. Значи от една страна стига сме си крили главата в земята. Имаме 16 800 деца само за 2016 година. Те няма да са по-малко за напред. Разводите стават повече. Трябва да развием система на подкрепа и информираност и на децата, и на родителите. И трябва да, подкрепяме средата, в която децата се движат. Разбира се, че ето сега видяхме гледната точка на майката. Предполагам, че имате гледна точка и на бащата. Обикновено. Все пак имаме и гледна точка на, бащата, но тук става въпрос за много конкретни неща. Той, да речем, е отказвал, не е ходил, това го казват хората, които е трябвало да го консултират, с които да работят за повишаване на родителски капацитет или не знам точно срещите, които са се полагали. Няма ли глоба за такива родители, които отказват да, се включат в, целият този процес, който е в името на децата? Има. Законът е създал регламент, при който да се глобяват несъдействащи родители. За съжаление, за 2016 и за 2017 година, проверила съм и това, в половината от територията на страната съм направила проверки индивидуални по всички случаи, при които има несъдействащи родители, има един единствен акт съставен на родител не съдействащ. Самата администрация е толкова подкрепяща, че наистина не желая да пресира. 17 000 деца за тая година са жертва на такива родителски конфликти. И имаме най-глоба. Най-вероятно в голяма част от тях един родител отказвал да ходи на неща, за които държавата плаща консултации. Най-акото не съдейства. Да, не съдейства. Да, държавата има плаща. Има една глоба. Да. Защо? Наистина администрацията се притеснява да пресира родителите с цялата емпатичност, че те в момента имат нужда от подкрепа. Ние всъщност създаваме една пасивна подкрепа на несъдействието. И това трябва да се промени. Втория случай, съвсем скоро при нас беше адвокат Райна Аврамова, която каза, че в много от делата, които и тя самата е водила, родителите минават границата. Вадят ужасяващи доказателства в желанието си да очернят другия, които не си дават сметка колко нараняват децата. Сега ще видим какво ни разказа, след това ще коментирам. Напоследък ми прави впечатление, че мъжете започват да включват в делата за развод домашно порно, да, което те са снимали през време на брака си. Защо? А защо да бъде уличаващо и въобще? Уличаващо има, защото трябва жената да бъде показана аморална. Особено когато имаме претенции за родителски права, макар че тези записи все още не са доказателство в съда, но самото представяне и на снимков материал, да речем, те двамата купуват дрехи от секс-шопове, обличат се, забавляват се. В следващия момент тези снимки биват представени по делото. Те не са официално доказателство все още, но представете си, ако вие сте съдия, независимо жена или мъж, просто самия поглед върху тази снимка или пускането на DVD с изглеждане, чисто човешки, да, субективно това повлиява. Аз съм имала случаи, в които имаме свидетели, водени от страна на мъжа, които казват, че са имали сексуална връзка с жената, включително описват нейни белези, например разрези по тялото, бенки и тем подобни неща. Поставени лица, които наистина никога не са имали. Не е ли възможно и жената да си доведе такъв поставен свидетел? Възможно е, но жените са малко по-обрани. Знаете ли, те заради децата не искат да бъде до такава степен оплют техния баща. В последно време, ако това е единственото основание за вина, т.е. жената не извади нещо срещу мъжа, например, че той посещава стриптиз барове, че се забавлява с танцьорки, да, това ще бъде достатъчен аргумент. А в същото време имайте предвид, че пък съда предоставя родителски права на жени с заболявания, с шизофрения и така нататък. Значи има пък тотално разминаване, има и обратното, което за мен лично е необяснимо. Аз ги съветвам заради децата, преди всичко да потърсят семейен консултант, включително с детски психотерапевт, който да участва в сеанса, за да може самите деца по-лесно да преживеят и да приемат раздялата. Но ми прави впечатление, че съпругите са склонни, а съпрузите не. Изненада ли ви това, което чувате? По-скоро не бих се съгласила, че съпругите са склонни, а съпрузите не са. В моята практика мисля, че има баланс между склонни съпрузи и склонни съпруги. Това са ужасяващо кирливи ризи, неща, които се вадят. Ужасяващи са. И аз даже и тук спорих и с адвокатката, но тя каза, че това е факт и се случва често.
Аз не бих спорила, още повече, че количественото натрупване на случаи, по които самата аз като председател на Държавната агенция за крила на детето се произнасям, е огромно. Като се има предвид, че Държавната агенция е последната от всички правозащитни за децата органи, които се ангажират със случая. Значи, за да стигне един случай в Държавната агенция за крила на детето, преди това той е изчерпан всички други възможности по пътя си. Тоест, при нас наистина стигат най-тежките случаи, най-ескалирите и те пак са страшно много. И са много точно заради това, че всеки родител тръгва на война, а не на партньорско споразумение за раздяла и на война като на война, с всички номера. Със сигурност администрацията вече става действително така резистентна към обвинения в домашно насилие, защото това е много често използван номер. Нали, да се обвини един баща, че е насилвал дъщеря си, в същото време се доказва, че той е бил в чужбина точно на тази дата, когато е обвинението. След това пък бащата обвинява майката, че е изневерявала, както и, нали, то се казва, че тя тогава е била съвсем на друго място, има доказателства. Но системата вече изнемогва от оправдаване на фалшиви обвинения и става нечувствителна към истинските. И точно тогава, в такива случаи, в които наистина ние трябва да сме сензитивни, ние сме имали вече 98 случая, които не са били сензитивни, за последните два губим енергия. И тук наистина трябва да повдигнем вниманието и пак през призмата на децата. Какво печели едно дете, като прочете след няколко години, като стане пълнолетно, историята по делото между родителите си, че баща му е бил изнасилвач, а майка му проститутка? Така ли даваме пример на децата си да израстват добри граждани? В тези моменти не знам още дали се замисля някой от родителите, че истинската жертва е само детето. Точно те ще така се измъкнат, ще намерят други партньори, ще тръгнат други посоки, но детето... Истинската жертва е само детето. Една тежест, която ще носи винаги сигурно на гърба си. Добре, виждаме една реклама и след това един случай много нашумял. Колегите в Събуди се направиха и едно интервю, част от което ще пуснем след маничко. За едно дете отвлечено, майката не го вижда. След маничко първо ще видим реклама. След рекламите остава да видите. Продължение на разговора с председателя на Държавната агенция за закрила на детето Офелия Кънева. На финала, как и къде в Италия празнуват празника на Мушмула. И специална среща на кафе с певицата Лия и дъщеря Илия за новата им дуетна песен «Отношенията майка и дъщеря» и предстоящото им пътуване до Щатите. С Офелия Кънева, председател на Държавната агенция за закрила на детето, си говорим днес и за хубави неща, но и за доста наболели проблеми. Третия случай, който искам да разгледаме и да ни кажете по този казус, какво би могло да се направи, какво се е направило, случват ли се често подобни неща. Сега ще пуснем видео, този случай с гимнастичката Александра Саркизова. Тя твърди, че бащата на детето и Александър Младенов, син на известния треньор Стойчо Младенов, отвлякал дъщеря им, не я пуска на училище, не позволява на майката изобщо да вижда детето, крие го. Краси Боев, репортер в предаването Събуди се, наш колега, направи интервю с майката. Сега ще видим част от него и след това ще си говорим. Казвам за Александра и не знам къде се намира дъщеря ми. Не съм я чувала, не съм я виждала съответно и не знам нищо за нея. Сутринта, както обичайно, да карах децата си на училище, отидах на работа и телефона ми е естествено без звук. И в един от моменти тя видях, че има прекалено много неприятни разговори. Един от тях беше на класната на дъщеря ми. Звъннах и разбрах от класната, че баща и в момента е там, под претекст, че е за малко в града и иска да си види детето. Хвърлих всичко, тръгнах, затичах се натам, но за съжаление бях ги изпуснала. От тогава до сега аз не знам къде е детето ми. Също така, бащата на дъщеря ми, който е Александър Младенов, е поискал след това отпуснато от училището, за да отведе детето в София. Още в първия момент звъннах съответно на баща и той не ми вдигна, створи ми и ми изпрати съобщение, което гласи: не ми звъни никога повече. Ако имаш въпрос, свържи се с адвоката ми. Еди си кой, телефонния му номер. И Дария повече ще живее в София и повече няма да я видиш, докато съда някой ден не присъди нещо. Първото нещо, което направих, е да звъня на адвокатката си. Тя ми каза да звъня на 112. От 112 съответно ме изпратиха в
звънях многократно. На телефоните съм разбрах, установих, че аз съм блокирана от цялата информация. Единственият ми вариант беше да се свържа на Viber. Там и тя, и господин Стойчо Младенов ми вдигнаха, но когато разбрах, чуха гласа ми, ми затвори. Много неща ми е правил. Много пъти съм ходила с... Принципно съм от жените, които не използват грим. И когато отивах в университета си на лекции, ми се налагаше някой път да се гримирам. Може да се досетите защо, да прикрия следите си. Последният път, който вече ние, аз казах, че не мога, това не е редно да се случва нито пред децата. Просто трябва да приключим нашите взаимоотношения. Аз бях помолила майка си да няколко дена да бъде с мен, до мен, за да не се случи нищо. Разбира се, на него не му попречи да ме проследи пред градината на дъщеря ми, да ми щупи носа. Аз бях в колата, той видя, че цялата съм в кръв, буквално се давих. Мислих си, че ще ме проследи както и де, но не, нямаше нищо такова. Той се прибра при майка ми да си обядва. Но там аз си изкарах медицинско и направих всякакви, взех си детето, естествено взех майка си и казах, аз бях до тук, това е прекалено. Тук нататък ще се видим в съда. Тогава се намеси баща му, господин Младенов старши, който така умело имаше един период, в който постоянно ми звънеше. Няма, чакай сега, не може така. Съжалявам много, приеми нашите искрени извинения, аз ще погрижа за теб, ще погрижим за дете. Когато ти си добре, съответно и дъщеря ти ще е добре, ние ще сме щастливи, ще направим всичко за тебе, да. За насилието върху мен и наскоро самата моя дъщеря ми припомни, мамо, помниш ли как татко те душеше за разглавницата? Това малко доказателство. Не бих искала да набърквам детето си, но това е най-големият ми очевидец на случващото си. За съжаление, за най-голямо си. Отделно моя син също е присъствал на много случки, за съжаление. Медицинското, което имам. Имам доказателство, разбира се. Звъняха ми от втора района да ми съобщат, че той не им вдига телефона. Преживях доста, дадах доста от себе си. Не съм искала никога да злоупотребя с родителството му, да го заместя с друг баща, да направя нещо. Никога не съм го лишавала да чуя дъщеря си, да видя дъщеря си. Никога. Първо посегна на едното ми дете, сега посяга на другото ми дете. Просто абсолютно. Събера всякакви сили в себе си и този път ще доведе нещата до край. И преди това трябва да намеря дъщеря си. Извън свидетелствата за насилие, една майка, живеща в европейска държава, 21 век, не може да вземе детето си, което е отвлечено от бащата, почти 3 месеца вече. От районното казват, звъним, не вдига. За съжаление, това не е единичен случай. Хубаво е да се говори и за това. Доста често се случва това. В нашата практика това е ежедневие. В практиката на полицаите също. А как закона, какво казва за това? Детето е отвлечено. Това е факт. Няма. Каква е причината? Какво? Дали майката е някаква? Дали не е? В същото време детето е при родителя си, който не е лишен от родителски права. Нали, той има право да живее с детето си. Разбира се, че няма право да отчуждава. Нито единия родител има право, нито другия да отчуждава детето си от другия родител. Пак казвам, при живи родители ние осъзнато да осиротяваме децата. Това е престъпление спрямо детето. Така че, безспорно, вие ще имате много материал за медийни случаи, но трябва да се знае, че тези случаи не бива да бъдат подкрепени. И тук ние наистина всички трябва да се координираме много по-добре от страна на държавата. Да се какво намесваме се веднага. Да, как се действа? Да, сигнализира се. Много правилно. Няма ти го детето, сигнализираш. Търсиш подкрепа за себе си, защото ти трябва да се съхраниш, да бъдеш опората на детето, когато той има нужда. Ние в момента видяхме една разсипана майка, буквално, на която в момента много трудно може да и се помогне веднага. Тя вече има много дълго време нужда да бъде подпомагана, което дълго време е изпуснато. Подаваш сигнала, за да дадеш мандат на властите да действат по закон и търсиш подкрепа и паралелно с това. И за себе си, и за детето си. Консултираш се какви са щетите, които детето може да му бъдат причинени в този един момент, за да си осъзнат какви са и твоите адекватни реакции. Ако детето ти е при баща,
баща си. Помисли, този баща добър баща ли ще е, за да подадеш адекватните сигнали, да потърсиш помощ и за детето това, си. Това, което чуваме, очевидно не е. В такива случаи поне не се ли действа веднага? Детето действа се веднага. Там седи в някакво, независимо, че е баща. Бащата има сведения, има доказателства, че има насилие върху майката, че детето е било свидетел на това. И аз преди малко казах, че разширения семейен кръг също не е за пренебрегване, защото тук имаме намесени баба, дядо, които в над 80% от случаите са намесени при родителски раздели. Тоест, ние действително трябва, разбира се, че в момента виждаме едната гледна точка, тя в тази конкретна ситуация не е една, те са много, но за мен е важно все пак да извадим тенденцията, за да може зрителите да имат ползата за себе си. Веднага се сигнализира. При случай на дете, независимо дали е моето, вашето, нечие, всеки един от нас има ангажимент да сигнализира. Ако ни е трудно да се обадим на 112 безплатен телефон, звъним на 116, 111. Този телефон, нека кажем какъв е, защото малко се знае за тези телефони. Това е унифициран европейски номер, също както и 112 телефон, 116, 111 е националната телефонна линия за деца. На нея може да се звъни 24 часа в денонощието, всеки ден. На нея се правят консултации. Не само се приемат сигнали, но се провеждат и консултации. Може да звънне родител, може да звънне приятел. Който е в безизходица, не знае как да действа. За да попита, за да му се спести времето на тревога, за да може някой да го консултира професионално, какво да направи. 116, 111. 116, 111. 24 часа в денонощието. Ще го повторям, защото аз самата не знаех за тези. Това е прекрасна възможност. Хора не знаят, така че нека и кажем. Освен това, изпратихме репортера ни Рени в център за обслужване на тази телефонна линия. Сега ще я видим, ще ни кажа с кого ще си поговорим. Рени, здравей! Здравейте, аз съм в компанията на доктор Донка Петрова, която е координатор на националната телефонна линия за деца. Здравейте, Донка. Здравейте. Нека да започнем с това, какви сигнали най-често постъпват при вас? С какви сигнали се свързват хората? Хората свързват с най-разнообразни. Мога да кажа, че през годините са станали дори все по-разнообразни. Говорейки за сигналите, имаме предвид тези тежки случаи, като този, за който чухме в разказа сега, които деца или могат да са родители, близки, различни хора сигнализират, че дете е в риск. По всякакъв начин може да бъде риска за детето, от насилие, експлоатация, изоставяне, отпадане от училище, много рискове може да се идентифицират. Тези сигнали тук се приемат, оценява се риска, събира се нужната информация и се предават към най-често отделите за закрила на детето, полицията и за всеки един от тях съответно се уведомява Държавната агенция за закрила на детето, към която е телефонната линия. Сигналите до момента вече са над 3500. Само миналия месец, да речем, бяха близо 70. Доста голям брой сигнали за дете в риск. Това какво означава грубо, по колко сигнала на ден получават? Ами на ден средно, ако да речем са били 70 миналия месец, ще се падне 2-2,5 средно, но отвъд сигналите, както беше казано от председателя, тук се провежда консултация. Една голяма част от разговорите са консултации, отново и с деца, и с близки на деца, по абсолютно всякакви проблеми. Това не е да речем телефон само за насилие или за специфичен проблем. Всичко свързано с едно дете може да бъде коментирано на линията. Консултациите вече те са около 900 000 месечно. Една част от тях са тези сигнали, които имаме в случай на дете в риск, отива към службите сигнала, но голяма част са консултациите. И те понякога дори са многократни, някой, който звънял, може да се обади отново да получи подкрепа, да обсъди проблема си, да чуе друга гледна точка, да получи информация къде може да се обърне на място, примерно. Кои от сигналите, които са постъпвали при вас, са ви направили най-голямо впечатление? За съжаление, твърде много от тях. Както казах, много често я сблъскваме с много комплицирани случаи. Отново, както тази ситуация, за която чухме преди малко. Подобни случаи много често постъпват и на линията. Отчуждаване на детето от друг родител. Сблъскахме се за пореден път с случаи на още по-сериозно изолиране буквално на дете, което е държано от родител в дома. Не ходи на училище, не се среща с никого. Няколко подобни, както казах, сме се сблъскали през годините, които може да се смята дори, че може би има някакъв вид заболяване на родителя. Това са много комплексни случаи, които изискват изключително
комплексна и реакция от службите на място. Телефона е наистина един лесен начин хората бързо да се свържат. 24 часа, винаги има човек, който тук е на линия, да получи тази информация, да се получи информацията, да се предаде към службите. След това реакцията на място наистина трябва да бъде комплексна и действително колкото по-рано започнат да се взимат мерки, толкова по-лесно има шанс да се разреши случая. Когато наистина нещата са на един много напреднал етап, това вече може да стане изключително трудно и щетите вече да са нанесени на детето. И огромна част от случаите и сигналите ни са свързани с насилие. За съжаление, това продължава да бъде водещия проблем, с който се сблъскваме като професионалисти. Поне една трета от случаите става дума за физическо насилие. Много често в комбинация с психическо. Много често има така нареченото неглижиране, т.е. родители занемаряват децата, не посрещат нуждите им или дори имат желание да ги изоставят. Това също е доста честа ситуация, да се обадят родители, обикновено в много тежко социално и икономическо положение, с директно заявено намерение да ги изоставят. Благодаря ви, доктор Петрова. Нека все пак да напомним отново, че линията е 116-111. Това беше от нас. Желаем ви хубав ден. И аз ви благодаря, Рени. Важно беше всичко, което казахме. На финал си оставих и имаме минутка за приоритетите на агенцията за следващата година. На финал за минутка три са основните приоритети за 2018 година на Държавната агенция за закрила на детето. Дигиталната сигурност за деца, здравословното хранене за деца и добрия пример за децата. Добрия пример? Ние всички дължим добър пример за нашите деца. Длъжници сме. Трябва да повишим осъзнатостта ни на възрастните, да даваме добър пример, позитивното развитие, позитивния пример. Яна спомена преди мен, децата имат нужда от добър ментор. Ние възрастните сме най-естествения ментор на децата. Успех ви желая от сърце през следващата година. Ние продължаваме. Да, за всички нас. Да, вижте с какво след рекламата.